Безценното съкровище. Слънчевите лъчи разкриват стар таван, пълен с забравени истории. Лили повдигна капака на кутията и зърна една пожълтяла хартия вътре. Сам седна до Лили и двамата разгърнаха карта, която намериха в кутията на стария таван. Решиха да проследят на къде ще ги отведе картата. Приготвиха си раница с фенерче и храна в нея и бяха готови за новото приключение. Пътеката преминаваше през таблото на вековно дърво, но това не спря малките приключенци. Лили посочи пътя, а сам се съгласи. Двамата продължиха по пътя през дървото, за да намерят съкровището. Те следваха пътеката, докато светлината проблясваше през листата. По пътя ги спря умна катеричка. Тя държеше жълът и им каза: ако искате да минете, ще трябва да ми кажете някоя рима. Сам се усмихна и отговори: катеричке мила, бъди ни закрила. Катеричката ги погледна и им посочи мост над реката. Те стигнаха до малка пещера. Картата водеше точно натам и те, без да се замислят, се втурнаха към нея. В пещерата беше тъмно и студено. Те спряха, огледаха се и запалиха фенерчето, което бяха взели от дома си. Веднага, щом светлината от малкото фенерче огря цялата пещера, те влязоха по-навътре с надеждата да открият каквото беше маркирано на картата. Ето го съкровището, извика сам. Отвориха кутията, но вътре нямаше злато или скъпоценности. Кутията беше пълна с стари писма и снимки. Това са спомените на баба ми, провикна се сам. Лили го погледна и каза: истинското съкровище на този свят е семейството Сам. Ние сме богати. В този момент пещерата се изпълни с светулки, танцуващи от щастие, че мълчуганите наистина знаят какво е скъпоценното в живота. Децата грееха от щастие. Те поеха по пътя наобратно през гората, която вече им беше позната. Като се смееха, разказваха си истории, гледаха и се радваха на природата и животинките, които срещаха по пътя. На моменти се спираха покрай криволичещата река, хвърляха камъни и се радваха. За двамата, освен че съкровището беше семейството, те смятаха и за скъпоценно времето, което са прекарали заедно в това приключение. Те знаеха, че приятелството им е силно и е нещо, което никога не трябва да губят. Прибраха се в старата къща и седнаха на верандата уморени, но щастливи. Нямаха търпение за новите приключения, които ги очакваха.